Уважаеми съграждани, в това видео ви представихме голяма част от инфраструктурната работа, която свършихме през последните 2 години. Тя е плод на труда на много хора, включително на
екипа на предишната администрация на община Благоевград, на много инженери, на много служители в дирекция Европроекти, на много строители, проектанти и надзорници. С подобен тип проекти ние ще продължим и в следващите 2 години и вие ще ги виждате. Тази вечер обаче искаме да направим акцент върху една по-различна част от нашата работа, а именно стратегически и ключови проекти, които правим по програмите, основно по програма развитие на регионите. Това са европейски средства, които са предоставени на община Благоевград, конкретно за 3 основни цели. Мерки срещу климатичните промени, свързани с облагородяване на зелената система, мерки в областта на социалната политика, образованието и мерки също така свързани с градската среда. Тези проекти са специално фокусирани в тази сфера, защото такива бяха програмите. Тук няма да си говорим, тази вечер няма да си говорим за улици, за водопроводи и канали. Парите, които са ни предоставени от Европа, са за точно такъв тип проекти при точно определен баланс. Това е обещание от моята предизборна кампания, че Благоевград ще стане модерна, зелена и изпълнена с живот община. Такава, в която ние и децата ни избираме да живеем и се гордеем отново с това. Защо точно сега? Защото благодарение на този програмен период, който е 2021-2027 година, е възможно да осъществим всички тези проекти, защото те изцяло съвпадат с програмните цели на Европейския съюз, които реализираме чрез програма развитие на регионите и частично чрез трансграничното сътрудничество между България и Македония и България и Гърция. Това, което ще видите, е резултат от почти 2-годишна работа, в която първата ни задача, която ни беше поставена от европейските институции чрез управляващия орган Министерството на регионално развитие и благоустройството, бе да идентифицираме нуждите, които съвпадат с програмните цели. Разработихме проектни идеи, които представихме на обществено обсъждане през 2024 година. Кандидатствахме и на база на тези проектни идеи осигурихме финансиране. Междувременно започнахме мащабна работа по изготвянето на реалните технически проекти, тези по които ще се строи. Следващите стъпки са избиране на изпълнител, възлагане на строителството и изпълнението. Днес ще ви представя 8 групи проекти, които смятам, че са абсолютно ключови и се базират на историческото наследство, което ние имаме като град. Целта на тези проекти основно е да запази, облагороди всичко това, което имаме и да го надгради по един начин, така че да покаже уважение към хората, които на времето са направили големите планове за Благоевград. За някои от нещата не им е стигнало времето, за други не са им стигнали парите. Сега имаме тази възможност всъщност да осъществим тези проекти, които строителите на Благоевград, големите строители през десетилетията са успели да изградат. Ще ви представя проекта за обсерваторията и парк Ловен дом, обновяването на парк Бачиново, изцяло нов парк в квартал Алемак, нов парк и обществен паркинг в квартал Струмско, нова пешеходна зона и парк, забележете, в централна градска част. Възможно е, ще го видите малко по-късно тази вечер. Освен това, ще представим проекти, с които ще обновим училищните дворове на общинските училища в Благоевград. Имаме готов проект, с който ще решим окончателно проблема и задачата, която е поставена пред българското образование, да направим едносменен режим във всички